čuje glas, tuka Евридика с чудния Орфей, още пеят нежно песните за вас. Тебе, моя земя, аз съм се родил, всеки като тебе ми е скъп и мил. Няма и в двете полушария друга по-красива от България.
народни танци с ръководител Маруся Димова. И птиците от сладкопойни, по-сладкопойни, напяват на водата жива да потече, та билките да са лековити, ако някой търси лек да го открие. А ние тук ще си наречем на сърцата ни да е леко, всяка болест от нас да избяга, така както днес ще се леят песните. Енювдене, ведите са боси, билките ухаят на роса, дъх на лудост в нощта се носи, грее горе пълната луна. Някъде небето просветлява, в стара доба тъмен ритуал. Нощни веди танци заиграват, Енювдене, лумва огън бял. Самодиви палят лунни клади, призоват с песен всеки мъж. Пламъка с косите си разпалват и се лее страстно цветен дъжд. Енювдене, билките са живи, изцеляват всеки поглед лош, но танцуват в клади самодиви, омагьосват всеки посред нощ. Скъпи приятели и гости, радвам се да ви поздравя с добре дошли на нашия празник днес, по Енювден на събор край Тунджа. Организаторите – Община Нова Загора, кметство село Баня и Народно читалище Петко Енев 1932. За втора поредна година са щастливи да ви посрещнат и да се повеселим заедно по повод най-магичния юнски ден – Енювден. Предоставям микрофона на кмета на село Баня за приветствие, господин Радомир Велев. Господин Велев, заповядайте. Уважаеми кмет на община Нова Загора, госпожо Галя Захариева, уважаеми кметове, заместник кметове и на цялото общинско ръководство, уважаеми господин народен представител, господин Хюсейн Хафъзов, на цялото общинско и областно ръководство на партията ДПС, на всички жители на село Баня и на всички гости. Добре сте ни дошли на нашия втори подред празник събора Енювден покрай Тунджа. Сега ще ви дам малко история, защото този празник, за да се състои в село Баня, е под патронажа на кмета на общината. Когато застъпи, имаше удоволствието да седнем и да говорим, защото празниците са такива, че трябва да обединят хората, да не сме злобни, а да сме дружелюбни един към друг. Благодаря и много от сърце. Жива и здрава да е майката на община Нова Загора. Сега, един от символите на село Баня, благодаря много от сърце на Пепа Пеева, която е пълна с много енергия. Вижте какво пише на самия символ на знамето на село Баня. С вяра към благоденствие и просперитет. Нека да повярваме, че ще може този празник да се развива от година на година по-добре и по-красиво да стане. Благодарим на Всевишния, че ни държи и ни дава сила, че да правим такива хубави неща и да просперираме като община Нова Загора и като село Баня. Благодаря ви за внимание. Радо, ела майко тук. Уважаеми приятели, уважаеми гости, жители на нашата прекрасна община и на това невероятно село с тази страхотна магия, която носи то. Преди да започна с благодарностите към всички вас от всяко едно населено място на общината, че сте тук, за да направим този Енювден наистина магичен, искам на първо място да благодаря на Радо. Не знам майка ли съм, баща ли съм, но тия момчета тук оправиха за втора поредна година. Тези, които бяхме и миналата година, виждаме, че има развитие, че по-големи площи са изчистени, по-красиво е, по-уютно е. И това си го направиха съвсем сами, се организираха доброволно и се справиха прекрасно. Истински благодарности към читалището. Пепа, Мария, Дима, да не ви изброявам поименно всички. Много сте и сте винаги на линия. Уникален слоган сте си направили, знамето ви е прекрасно, буквите на центъра видях, пак нова изненада за всички ваши гости и за хората, които уважават
ценят българската традиция. На всички вас, участниците в днешния ни празничен ден, искам да ви благодаря, че дойдохте. Защото всъщност Радо каза нещо много важно. Празниците са за да ни събират, да ни обединяват. Заедно сме, въпреки че има много неща, които ни различават, те не могат да са по-силни от тези, които ни събират. Така че наистина ви благодаря. Сърдечно благодаря на народния представител, че още в първите дни от неговия мандат той дойде и уважи нашето събитие. Благодаря, на кой още не съм благодарила, на организаторите, на моите момичета прекрасни от култура, на медицинския екип, на Динко от банята, на всеки, който е направил нещо хубаво, за да бъдем заедно днес. Ще очакваме и в 11:30 нашата гост-изпълнителка Нелина. Ще се забавляваме, така че да, има тежки дни, има дни, в които сме поставени на изпитания, но днес е повод да празнуваме и да уважим магичната традиция на Еньов ден. Нека тази магия ви носи само здраве и удовлетворение. Уважаема госпожо кмет, скъпи Радо, скъпи жители на село Баня и гости на това тържество. Честит празник! Благодаря за това, че бях поканен да бъда сред вас, да отпразнуваме заедно този събор. За мен е чест да бъда сред вас, да видя тази енергия, да видя това послание, което трябва да стигне навсякъде. Послание за разбирателство, толерантност и уважение към традициите. Българските традиции имат своите дълбоки корени, както исторически, така и сантиментални. Ние уважаваме традициите си и именно разчитаме на тях да пребъдем като нация, като държава. Затова, нека да продължим именно с опитите да поддържаме своя дух чрез българския фолклор, чрез музикалното, танцовото и най-вече, разбира се, певческо изкуство. Българското изкуство е важно за съхраняване не само на духа, но и за развитието на младото поколение. Ние трябва да даваме своя пример именно по този начин, защото просперитет без дух, без духовност, без изкуство и без култура не са възможни. Българската култура е много богата, трябва да я съхраняваме и да я развиваме. Благодаря ви още веднъж за възможността да бъда сред вас. Моля ви, запазете именно тази красота, тази палитра. Всичко това, което виждам, ми дава надежда, че България ще пребъде и ние, политиците, имаме своя дълг, както към държавата, така и към вас. Българският народ, който заслужава своя просперитет, който заслужава своето развитие и ние ще работим за това. Благодаря ви още веднъж, на добър час! Билка се събира не с ръце, а с сърце, казват истинските билкари и лечители. Не случайно, преди това се прави специален ритуал, за да може лечебната сила, която ни се дава през растенията, да се отключи и да се свържем с енергията на този магичен свят. Най-голямата лечебна сила на надземните билки е в дните около слънцестоенето и рождението на Йоан Кръстител. Лечителите ги събират около тези дни. Някои казват, че са виждали и самодивското хоро, но този танц не на всеки се дава да го види. Нашата сцена ще се разгърне днес под открито небе в красивото сърце на Тракия. Очаквани парад на билките, на фолклорните ритми, които пазят гласа на българската душа. Певчески и инструментални групи, индивидуални изпълнители за автентичен и обработен фолклор, фолклорни танцови групи, клубове и ансамбли ще се качат на нея, за да ни умаят и Свети Еньо на неговия празник. Първи са се подготвили най-нетърпеливите. Певческа група с художествен ръководител Ивелина Александрова, Народно читалище Пребуда 1928, село Новоселец. Отдавна репетират,
И ето, сега ще ни зарадват с песните. Три модерни баби и чие е това момиче? Ще се качат на сцената танцорите от клуб за народни танци Балига с художествен ръководител Росица Мангарова при Народно читалище Светлина 1872 село Кортен. Are Mangarova. Luka bütün haftayı bizi gelemeyeceğimiş. Vermişler. Yazdırdıktan sonra. Kalino Juberma,
кукиче и Либе ако дойде, в изпълнение на вокална група за народна музика с художествен ръководител Милена Иванова към Основно училище Свети Кирил и Методий, село Коново. За самодивите, за плодородната ни земя, за вълшебните души на билките и за тайното биле омайниче. Ще ви омаем и тях ще омаем, до енов ден да съберат още сила в себе си. Повечето от цветята са билки. Един друг цветен празник ще ни припомнят възпитаниците на Основно училище Злати Терзиев в село Баня, група Лазарки, с художествен ръководител Живка Младеновска. Ще ни потопи в магията на обичая лазаруване. Чакам и, заповядайте, влезте.
Добре сте ни дошли, Лазарки. Добре сме те заварили щопанки. На кого да пеем по-напред? Има ли в този дом момче, момиче, снаха, млади моми? Има, всичко има. Хай попейте първо за момчето Мивенко. Заповядайте по едно яйце, че е друг ден е велик ден. Да събирате и да боядисате много яйца. Нека яйцето, знак на живота, да утвърди благословията за приплод на добъка в тази къща. Гълъб ми гука в китната градина, като ми гука говори, че е пролет пукнала, че ми дошъл този ден, Лазаров. Трофай, Лазаре, на юнашки дворец, шити чехли, разтрофай, Лазаре, вели кърпи, развивай, Лазаре, изваде едно булече се, да подариш, Лазаре. Вила възвила, около кориша кутиша, та и цветенце береше да прави гъсти медови. Откъдето ние сме минали, родило прелодило, та на земята натекнало, от два класа котежито, от два кроза бутвам вино.
благодарим ти, Стопанке. Господ здрави дава и на теб да дава до година да ви заварим по-чистите и по-богати. Читалище Свети Кирил и Методий 1922, село Коново. Ще чуем фолклорна певческа група с художествен ръководител Милена Иванова и песните "Тръгнала е бяла стана" и "Хей, момчета". Yeah.
Георгий бяла рада двамата, на момчето майка му каил не стана, да си вземат с момата двамата. Момко отишъл в гората за дърва, падна дървота, отрепа момчето. Мома отишла у ливади за цветя, свиси змията, ухапа момата. На момчето майка му каил не стана, да ги сложат и двамата в един гроб. Бяла рада заровили над село, Ергена Георги заровили по село. На сърца им посадили тополи, расли тополите порасли. Расли тополите порасли, та си изплели върховете сред село. На момчето майка му каил не стана, взела брадвата от всяка тополи. На момчето майка му каил не стана, взела брадвата от всяка тополи. Правил ми нова курка, Марина, правил ми нова курка, и на нея се изписал, Мари, на нея се изписал. Кога преда да го гледам, Мари, кога преда да го гледам, да се радвам, Мари, да го гледам, да се радвам. Направил си един кавал, Мари, направил си един кавал, и на него ме изписал, Мари, на него ме изписал. Кога свири да ме гледа, Мари, кога свири да ме гледа и се радва, Мари, да ме гледа и се радва. Сама си говори стага, Мари, сама рада прибори, съзнавай бенцина рамо, Мари, заспуда, рода роди се. Кога ти беше съдбата, Мари, не чухме, дай ти да свирят, не чухме, дай ти да свирят, Мари, не чухме, зове да пеят. Maria,
чак изход. Отдолу идат момчета, Мари момчета, Василковчета. Една за горка думалка, Мари карай за горке стадото. Карай за горке стадото, Мари карай го да го броиме. Карай го да го броиме, Мари беглика да му вземиме. Видна за горка да плаче, Мари деса е чуло и видяло. Два пъти стадо да броят, Мари три пъти беглик да вземат. Мама на Стоян домашен, Стояне, синко, Стояне. Мама на Стоян домашен, Стояне, синко, Стояне. Не гледай. Другата песен, която искам да изпея, е в памет на нашия незабравим Марко Иванов Стаменов, който ни напусна преди 3 години. Песента се казва "Гледай, ме гледай, пилец Лали". Гледай, нагледах, днеска съм тука, пилец Лали, утре ми няма. Ръче по ръче, пилец Лали, що да ти купа панаира на тъшика, пилец Лали, вито герданче на тънко краче, пилец Лали, сърмено коланче на тънка снага. Енергия, те ще развеселят нашия празник с изпълненията си. Да посрещнем дамите от фолклорна група Неранза с художествен ръководител Дима Йорданова. Ще чуете ефирните им изпълнения на песните "Сьоднал ми е млад Терсие", обработка Филип Кутев, и "Чуряшка е род родила", обработка Стоян Гаров. Браво, Кире! Най-добрият си! Митя, знаете го това за пенсионерския съюз. Аз се притеснявам и за да се... малко, но не че не много съм притеснен, аз като се отпъкна притвам. Нали? Ако си окара с позиции, ще е втория на държата. Малко не си такова, аз като се отпъкна си го е нормално. Едно напрежение, ако мине те не споплаши. Ами за първите. Добре се представи. Да не толкова са възможности. Да, не сме оригинални. Tale șie, momi fustan gevezie, o două bărvi, mama, ruștiță. Tale bărvi, tale glioda, tale pita, matezie, como bușiești, fustanceca, Matezie, odgovarjam, da go nosiš maruštice, da sa gizdiš, da sa kičiš, da sa puka dušmanine i
Ciureașcă e, ți-a țvetila, ți-a țvetila, rot-rodila, ți-a țvetila, rot-rodila, i otroce polomila, няма падар, дая варди, дая варди, дая пази, няма падар, дая варди, дая варди, дая пази, на Елиса момай мома, дая пазя, дая вардя, дая пазя, дая вардя, дая гледат и се радват. На Елиса момай момак, дая пазя, дая вардя, дая пазя, дая вардя, дая гледат и се радват. На Ciureașcă slavei pe, i govori. Na Ciureașcă slavei pe, i govori. Zemajte se, momi momci, dor de momče berakima, dor de momče berakima, dor de moma ljubos nosi. Noștri stană să ne budem, Marigano danche, ce popită stara maică, Mari păroluve, Elisa vărmisteti, Marigano danche, Vitalie govenarea, Mari păroluve. Odgovarja stara majka, Marigano danke, gdje sa peli vrli kreti, Mari prvolube, gdje sa peli vrli kreti, Marigano danke, Erika govedarja, Mari prvolube. Не послуша стара майка, Marigano danke, najva sena hranja konja, Mari prvolube, najva sena hranja konja, Marigano danke, če otidom na klanec, Mari prvolube. Thank you.
е днес. Рано ранихме, песни послушахме, танци се избиха. Тунджа щастлива плиска водите си. Самодивите даже край нея са се стаили, към сцената ни надничат. Не са момците само, които ги привличат. Повече от всичко обичат да им се посвири, да им се попее. На хоро, вярвам, са се заловили. А ние с Биле днес сме закичени на букети и китки навсякъде наоколо. Там сред тях е онова Биле, дето от самодивски очи пази. Затова не смеят сред нас да дойдат. Но отдалеч ни се радват и даже и най-палавите са забравили, че искат да напакостят. Само празника ни да споделят искат. А той от весел по-весел ще стане, от цветен по-цветен, че личен гост имаме, личен и сладкогласен. Самата Нелина е на събор по Еньов ден край Тунджа. Здравейте, скъпи приятели, и честит празник на всички! Благодарим много на петицията на община Нова Загора, госпожа Захариева, за поканата да сме заедно на този голям празник днес, в навечерието на Еньов ден. Благодарим много и на вашия кмет, господин Велев.
Аплодисменти за всички вас, приятели! Много съм щастлива днес да съм заедно тук с всички вас и да отбележим този прекрасен празник тук на брега на река Тунджа. В сърцето на Тракия няма как да не продължа с любими тракийски песни на голямата Недялка Керанова за вас, като приятели. Да сте живи, да сте здрави и все така умагасани от магията на омайното биле на любовта, на здравето и на щастието в живота. Дай Боже, пожелавам ви деца сърце!
Thank you.